kere gülümsesen. Benim de zaafım geliyor işte. Ömrüm. Bu yalan dünyada neler gördüm. Здравейте, скъпи приятели! Искаме да ви поканим на славеното тържество на Езел и Сибел, което ще се състои в Дуйсбург, Германия на 17 април 2027 година в Хофелд, салон Ерен. Родители Кязън и Сание, от женска страна Айдугер Исмаил, кръстници Денис и Асибей. Има също още куп изненади, подготвени за тях нашия колега Димитър Крупет и танцорки и още много други. Очакваме ви всички да си направим едно яко шоу. До скоро! Здравейте, скъпи приятели! На 17 април 2027 година ще се състои сватбеното тържество на Езел и Сибел в град Дуйсбург, Бюн салон Ерен. За вашето настроение ще се погрижат колегите от оркестър Power Group, включително и аз на тромпет. Ще има много изненади и много яко пол. Заповядайте! Mm.